150 години от гибелта на Хаджи Димитър и Стефан Караджа бяха отбелязани в Казанлък и в подножието на Бузлуджа. Честванията преминаха под патронажа на вице-премиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов, който лично почете паметта на Стефан Караджа пред барелефа на войводата в Казанлък, а по-късно и пред паметника на Хаджи Димитър на Бузлуджа. Сред официалните гости на събитието бяха кметът на община Казанлък Калина Стоянова, кметове на общини от страната, областни управители, народни представители, представители на политически и патриотични организации, граждани. Слово за подвига на героите изнесе директорът на Национален парк музей Шипка Бузлуджа Чавдар Ангелов. Както всяка година и днес за пореден път отбелязваме годишнината от подвига на четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Всяка година тук, на лобното място на войводата и неговите другари под връх Бузлуджа, прекланяме глава пред техния подвиг и саможертва в името на освобождението на българския народ от вековното турско подтисничество. През лятото на паметната 1868 година българите стават свидетели на това знаменателно събитие, което остава в народната памет и е символ на саможертва за поколения българи. Героичната смърт на войводата на 18 юли 1868 година се превръща в символ на саможертвата на български народ и стремежа му към независим и достоен живот. Тя е ярко свидетелство за неговата готовност да понесе всички лишения и трудностите в борбата за свобода до окончателното изтръгване на крайната победа. За краткото време от 6 юли до 18 юли 1868 година предвождания от двамата войводи боен отряд води 5 тежки сражения с редовна турска армия и неизменният Баши Бузлук с така характерните му азиатски привички. Паметни за всеки честен българин остават сраженията при Карапановата кория, местността Дълги дол, Канала Дере, за да се стигне до петото последно сражение, което се състои именно под връх Бузлуджа. Последното сражение в неравен бой с турския поробител губи живота си и Хаджи Димитър, както и повечето от оцелелите до този момент негови четници. От тук те поемат пътя на безсмъртието, превръщайки се в пример за подражание на следващите поколения борци за народна свобода. Преминаването на четката на Хаджи Димитър и Стефан Караджа през поробя на България е събитие с изключително важни последици за по-нататъчното развитие на българската национална революция. Получила широк отзвук сред българската европейска общественост, акцията от 1868 година принуждава в крайна сметка високата порта и руската дипломация да коригират политиката си по българския църковен въпрос, в резултат на което скоро след това е създадена българската екзархия. Героичната смърт на Хаджи Димитър и неговите четници не трябва да се възприема просто като поредният епизод от вековната кървава борба на българския народ с тираничната Османска империя. Случилото се под връх Бузлуджа през лятото на 1868 година се превръща в катализатор на мощни процеси, които в крайна сметка довеждат до цялостно преосмислене на стратегията и тактиката на българската въоръжена борба за освобождение, довеждайки само след 10 години до постигане на така лелеяната свобода и възстановяването на българската държавност. Отдавайки заслужена почет на легендарния Хаджи Димитър и неговите бойни другари, днес повече от всякога трябва добре да проумееме, че запазването на националното ни единство, съхраняването на националната ни идентичност като българи и историческата памет за славното и изпълнено с немалко премежда и превратности минало на нашия героичен народ, са единствената гаранция за бъдещия просперитет на българите. Тук искам да споделя и някои мои мисли, които през последните дни ме вълнуват. Така че малко ще наруша протокола, но мисля, че това е важно. Емоциите от днешното събитие ще преминат. Вероятно вечерта, когато всеки от нас се провери в домовете, ще бъде удовлетворен от това, което е видял и на което е присъствал. Има обаче един въпрос, който всеки следва да се задава поне от време на време. И този въпрос е: достойни ли сме? Достойни ли сме пред делото на Хаджи Димитър и Стефан Караджа, на Васил Левски и Христо Ботев, на Гоце Делчев и Дамян Груев, на генерал Иван Колев, на полковник Владимир Серафимов, на подполковник Борис Дрангов, на капитан Христо Чернопеев и техните храбри войници? Достойни ли сме? Отговорът на този въпрос, поне за мен, ще покаже дали за нас, за всички вас, за днешните свободни българи, саможертвата на Хаджията и на Караджата през 1868 година и на хилядите загинали преди и след тях за освобождението на България и за обединението на българския народ не са били напразни и не са били един безмислен и самоубийствен акт. Обичайте родината, помнете нейните герои, равнявайте се по тях, пазете България,
Бог да прости Хаджи Димитър Стефан Караджа и техните почетници. Вечен поклон, вечна слава, бъдете живи и здрави! Отбелязваме 150 години от подвига на четата на Стефан Караджа и Хаджи Димитър, две велики личности в българската история, които оставиха светла диря в борбата ни за освобождението от турско робство, каза вице-премьер и министър на отбраната Красимир Каракачанов в словото си по време на честванията. Днес много ни призовават да бъдем политически коректни, да не бъдем крайни и какво ли не още. Но трябва да казвам истината, такава каквато е. А истината е, че тези 125 млади българи, които преминаха Дунава и след 4 епични сражения положиха костите си по Балкана, а някои от тях бяха избесени по центровете на Казанлък, Стара Загора или Русе, дойдоха да се борят не срещу някакво присъствие. Те дойдоха да се борят срещу черното 500 годишно турско робство. И това трябва да бъде ясно на всички. Тези хора, 125 млади български мъже, минаха Дунава, за да дигнат народа на всеобщо въстание. Това е първият голям организиран опит за повдигане на българския народ с организирани чети. До тогава и двамата войводи, Хаджи Димитър и Стефан Караджа, имат своя хайдушки опит. Хаджи Димитър, още от 18 годишен, е в четата на Панайотскито, своя съграждане от Сливен. Стефан Караджа също, но двамата минават и през легията на Раковски, повлияни от идеологията на Раковски, за създаване на българска войска. Защото тези четници, които тръгват с Хаджи Димитър и Стефан Караджа, те идват на територията на България като освободителната българска армия, която иска да дигне народа на въстание и да доведе освобождението на българските земи. Има една молба след тържеството. Погледнете плочите с имената и рождените места на тези хора. И ще видите, че в тази чета от 125 човека има българи от всички български земи. Има българи от Македония, Куманово, Велес, Прилеп. Има българи от Северна Добруджа. Имат българи от Одринска Тракия. Онези земи, които днеска ние забравяме и забравяме българите там, може би улисани от някакви нови хоризонти. Всички тези хора от всички краища на България дойдоха да мрат за свободата на целокупният български народ. Те умряха за онази България, част от която днес не е в пределите на България, на съвременната ни държава. И това също не трябва да се забравя. Днес отбелязваме подвига на последната голяма група, която дава сражение с турския поробител, начало със своя войвода Хаджи Димитър. Тези хора положиха костите си, за да има съвременна България. Тези хора, обединени от българската идея, положиха живота си не да бъдеме днес разделени, противопоставени и един друг да се гледаме на криво. Те си мечтаяха за друга България. За една България, в която ние българите ще бъдем единни, след като извоюваме свободата си. И това не трябва да го забравяме. Не трябва да забравяме, че и рода на войводата Хаджи Димитър продължи да дава своя принос за освобождението на останалите под турско робство български етнически българи. Неговия племен Кръстю Асенов положи живота си за освобождението на поробените българи в Македония, загивайки като войвода на чета в Егейска Македония, днес намираща се в Гърция. Виждаме, че в тези хора няма нищо случайно. Това не са едни хаймани, това не са едни луди глави, както може би са ги наричали тогава. Това не са едни авантюристи. Това са хора възпитавани за това да отдават живота си за България. Всеки път, когато се събираме на подобни възпоменателни тържества, да отбелязваме Ботев, Левски, Хаджи Димитър или други велики българи, нека си зададем въпроса. Ние почитаме тези хора, защото те пренебрегнаха личните си чувства, пренебрегнаха личните си човешки амбиции,
пренебрегнаха семейства, възможност за някаква кариера. И идваха да се сражават и умираха за България. Следваме ли техния пример? Ние готови ли сме и какво сме готови да направим за България? Защото, стоейки пред телевизора и мрънкайки, обсъждайки световната политика или футбола, ние не правиме нищо за България. Нека всеки един от нас, всеки един поне родолюбив българин, си даде въпроса, ако не живота си, готов ли съм да отделя от личното си време? Готов ли съм да жертвам нещо свое малко, лично? Ма нещо малко материално, не говоря за живот, за България. Преди да искаме, трябва всички да заедно да се запретнеме и да изграждаме тази България заедно, така както го правеха нашите предшественици, така както го направиха и тези 24 четника, които тук един от последни положиха костите си за свободата и единството на целокупният български народ. Вечна им памет и да живее България! Юбилейна пощенска карта по повод 150 години от гибелта на Хаджи Димитър и Стефан Караджа и специален пощенски печат бяха валидирани на връх Бузлуджа по време на кулминацията на официалното отбелязване на годишнината. Картата бе валидирана от вице-премиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов, кметът на община Казанлък Галина Стоянова, заместник-председателят на Народното събрание Емил Христов и директора на Национален парк музей Шипка Бузлуджа Чавдар Ангелов в присъствието на Даниела Георгиева, ръководител на областна пощенска станция Стара Загора. Пощенско-филателното издание е илюстрована пощенска карта със стандартен знак за цена на пощенската услуга 0,40 лева. Тиражът на пощенската карта е 947 броя. Художник на изданието е господин Иван Кашлаков. Специалният пощенски печат ще бъде предоставен за използване в пощенска станция Казълнак Централа за 3 работни дни, след което ще бъде предаден в маркохранилището на Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Картата е издадена от Министерство на транспорта по инициатива на Национален парк музей Шипка Бузлуджа. Първоначалното желание на колектива на музея е да бъде валидирана пощенска марка, но след разговори с представители на Министерство на транспорта и съобщенията и Комитета по маркоиздаване е препоръчено и музейните работници приемат това да бъде карта, което също има филателна стойност. В програмата на честванията бе включена и традиционната възстановка на събитията от преди 150 години, в която взеха участие символично 150 души от национално движение Традиция, колкото са и годините от гибелта на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Нов момент в честванията бе организираният народен събор над пяване под надслов Балканът пее хайдушка песен, чиято насоченост бе изпълнение изцяло на възрожденски и патриотични песни. Събитията по повод 150 годишнината от гибелта на Хаджи Димитър и Стефан Караджа бяха организирани от община Казанлък, Национален парк музей Шипка Бузлуджа и Национално движение Традиция.